В момента текат интензивни строителни дейности по цялото протежение на бъдещата велоалея. Тя ще свърза Бургаския плаж Север с квартал Сарафово по протежение на цялата крайбрежна ивица. Строителството е част от проекта за интегриран градски транспорт, който е на стойност от близо 140 милиона лева. Общата дължина на велоалеята ще е 10 км. На този етап обаче има въпроси, на които все още не са дадени окончателни отговори, именно по отношение на изграждането на тази нова алея. Върху отсечката, по която ще се изгражда велоалеята между Бургас и Сарафово, кипи трескава дейност. Изсипват се стотици хиляди, дори милиони левове. Все още обаче не е ясно дали е овладяно брегоукрепването, както и опасните свлачищни процеси. Екипът ни опита да заснеме цялостния процес по изграждането на алеята, но се оказа, че край така наречените солници има проблеми в това отношение. Алеята преминава край техните мощности по земя, общинска и държавна собственост, но охраната ни уведоми, че има забрана за заснемане. Вика, обаждам се на Перонков, ще имате ядови. Да напуснат района и това е. Ама защо е забранило? Не мога да кажа. На мен ми е казано така, а защо е забранило вече към него? Въпросите към него. Така е, тук ли е? Тук ли е? В момента го няма, заместника му е тук. Ако трябва да въпрати при нея, да се разберете. Това е частна собственост. Кое е частна собственост? Значи ние в момента не го снимаме това. Ние снимаме проекта, който се изпълнява с обществени средства. Става въпрос за интегрирания градски транспорт, който минава през част от солниците. Къде през част? Ето там горе, ние говорим за оная част. В крайна сметка успяхме да заснемем дейностите, въпреки странните проблеми, които ни бяха създадени. По отношение на проекта се обърнахме и към заместник-кмета Руска Бояджиева. В диалог сме ние го наричаме велообществото, т.е. хората, които са любители велосипедисти. Получихме множество сигнали, това също трябва да се каже, от тях за различни проблеми по трасетата на велосипедните алеи. Голяма част от тях вече сме отразили. Продължаваме срещите с тях. Очаква се велоалеята да бъде готова до 2 месеца. Дали тя ще бъде безопасна и укрепена, обаче ще се разбере скоро.